медицинската статистика показва, че в последните 20, 25, 30 години изключително много се увеличават случаите в света, в които това се случва. Тоест, първи в семейство липсва тази наследственост, макар че то се нарича наследствен ангиоедем. Заболяване, което не трябва да се удрям и не трябва да изпитвам много емоции, за да не се подуя. Но защо? Защо го имаш? Какво няма в кръвта ти? Каква ти е кръвта? Нямам C1. Протеинче. Тоест, каква ти е кръвта? Специално. Ние казваме, че има специална кръв. Това е рядко заболяване, нали? То не е известно на повечето специалисти. Целият ви живот вече е съобразен с това нещо. Всяко наше пътуване не е просто дайте ставаме и тръгваме. То е свързано с много дълго планиране, проучване, къде отиваме, кой може да ни помогне, и къде е имало лечебно заведение, има ли специалист, няма ли. У нас в момента има 3 медикамента на пазара, които се продават. Те се реимбурсират от здравната каса, защото са изключително скъпи, т.е. пациентите са подсигурени. Има осигурени медикаменти, просто трябва да се постави диагноза, да се получи нужното лечение и ще трябва да пренастроят живота си естествено. Но не е страшно. Не е страшно. Има къде по-страшни неща на този свят. Той е свикнал да се бори. Ето, свикнал е да свиква да преодолява трудностите. И според мен даже ще му помогне. Защото не се плаши лесно. Той е нашия герой.